Светът гори. Запалвам си цигара. Потопът срива всичко. Сипвам си вода. И не отивам никъде, аз просто съм на гарата. Отпечените трупове с виличка вода. Похапвам, слушам бурята и чакам да духна някоя свещичка през нощта. Любимото животно ми е рака. Надгробни плочи най-обичам да чета. Такъв съм си. Обичам всичките стихии, стихиите са тук заради мен. Ще доразбия всичко на пихтия. Ще дойде нощ, а после няма да е ден, освен за мен.